всеки ден, да има различен светия. Нека си спомним и за тези не само църковни, а и светски люди, които наричаме за краткост народни будители. Те са много, няма да ги изброяваме поименно, както ги е имало в миналото, както имахме един Паисий Хилендарски със своята история славено-българска, който събуждаше българите, за да не останат под турско робство. Така имахме един революционер с расо и пистолет, именно Васил Левски, Христо Ботев и многото знайни, а и много незнайни български люди, които са се погрижили днеска ние да се наричаме българи. В противен случай бъдете сигурни, че щяхме да бъдем асимилирани. И нека когато великите сили днеска се перчат, че са богати и са някакви, нека не забравят, че тази османска инвазия спряха именно ние. Именно ние бяхме буфера, който затвори вратите, за това днес те да бъдат нещо, а ние, както те казват, сме бедни. Ние може да сме бедни на пари, но сме богати с история и сме богати с много национални герои, които винаги ще почитаме, докато има България и българи. Нека Бог да ви благославя и да ви наскорява.